лека по лека пристигат тук при нас. С един много хубав, красив танцов ансамбъл, до цял ансамбъл това. Кукери, бабугери, ще видим какво са ни подготвили. Добре дошли, приятели, за много години. Добре дошли на Симетрия, древната земя на кукерите. Най-добрият фестивал. И това е село Бръжани. Много мерък, много любов, много старание полагат творците на село Бръжани, за да има настояще и бъдеще тази велика традиция, наречена сурва. Традиционните персонажи в сурва са Поп, Младоженец и Младоженка, Съдбари, Мечкари, Старци. Айде! Айде! Добре дошли, скъпи гости! Живи и здрави! Сега ще направим сватба, корловска сватба, това Бръжани, да сте живи и здрави! А ти, комисия, същи ти, да му слушай и да му раздаваш. А ако не може, ти поте.